Това не беше изслушване, тъй като всички хора ме познават достатъчно добре в стаята горе и нямаше нужда да ги убеждавам в качествата си. За мен по-важното беше да разбера дали имаме общо съгласие за това какво точно търсим. В този смисъл не очаквам в следващите 2-3 или 4 дни да има решение за това, кое ще бъде номинацията на реформаторския блок. Предпочитам да не съм аз този човек, защото много искам да изберем президент с много по-добри качества от моите. Дай Боже ГЕРБ да ни изненадат чудесно и тогава да стане, трябва да се избира между две добри неща, да се избира по-доброто. Вие как гледате на тази възможност? Искам я. ГЕРБ да издигнат прекрасен кандидат, така че българския народ да избере не от две злини по-малката, а от две хубави неща по-голямата.